Статия в българска армия нито съм писал, нито съм адресирал. Никога. Стимулие ден или два преди втория тур да се появява статия критична спрямо кандидат за президент? Това не е ли политическа агитация? Това е статия, която ми... Аз съм политик. Всъщност политическо назначение. И винаги съм бил такъв. Аз съм и председател на партия, т.е. ние правиме кампания. Написал съм тази статия и съм я публикувал в личния си статус. Това е. Вестник Българска армия е вестник към армията, към Министерството на отбраната, което е деполитизирано. Не решили са да така да постъпят, ще носят отговорност.